Здравейте, уважаеми сънародници! Днес ще поговорим с вас за български език. Официалната българска книжовна норма е тази, която всички ние познаваме. Така наречения български книжовен език. Българският език, като един от най-старите писмени езици в Европа, нека да не забравяме, че от живите езици, които се говорят в европейския континент, българският език е вторият след гръцкия, който разполага с една непрекъсната писмена традиция. На практика българският език, който пак повтаряме, е един от най-старите писмени езици в света, е вторият писмен език, жив, говорен до ден днешен в Европа.